Бидейки заливани от плоски и ненужни продължения, е нормално да развием инстинкт за разочарование. Но от време на време се появяват редки бисери, които не само са удоволствие за гледане, а и могат да спасят киното. Здравейте, казвам се Антония Руменова и днес ще ви споделя мнението си за филма Beetlejuice, Beetlejuice на Тим Бъртън. Майстрото на тънкия хумор и Тим Готиката отново е на големите екрани и то с заглавието, което постави името му сред най-добрите в Холивуд. Beetlejuice оживява 35 години след първата си прожекция и е пълен триумф за Тим Бъртън, Майкъл Кейтън, Катрин Охара и новата муза на ексцентричния художник Джена Ортега. Режисьорът е цирка в чти оригиналния му състав и е направил нещо, което малцина от, от колегите му днес умеят. Не се е изложил с продължението. Beetlejuice, Beetlejuice се връща към демоничните си основи начало с Лидия Дийц. Мрачата тинейджърка от края на 80-те сега е зряла жена. Успяла да превърне шантавите си умения в кариера. Лидия е водещ на предаване за свръхестествените сили и е супер популярна, което е жив кошмар за нейната дъщеря Астрид. Момичето не вярва в призраци и смята майка си за ходещо зрелище. Семейството обаче е принудено да се обедини след смъртта на Чарлз Диц. Бащата на Лидия е изяден от акула след самолетна катастрофа, а фамилията му организира погребение в старата им призрачна къща, където за втори път кръстосват пътищата си с лукавия демон Битлджус. Ако харесвате първия филм, втората му част ще дръпне всичките ви носталгични струни. Бъртън е запазил атмосферата без да се повтаря и е наситил с хумор. Диалозите са леки, забавни, а героите преливат от ирония. Получило се истинско куклено шоу с погребални декори. Между нас да си остане, но на сюжетно ниво филмът можеше да мине и без Моника Белучи. Но като я видим каква жива богиня е на 60 години и в ролята на мъртва душега Галтачка, може да простим на Тим Бъртън този този дребен дефект на филма. Давам на Beetlejuice, Beetlejuice, 3 от 5 кафенца и с две ръце ви препоръчвам да го гледате. А за още кино ревюта следете канала на WebCafeBG.